Ало. Ало, здрасти. Дойдох до завода и обаче Илян го нямаше и му звъннах и той каза, че пътува за Търново. Той отишъл за пликове. Добре, разберете се за утре. Разберете се за утре в такъв случай. То точно това той тръгна към ресторанта, да търси, аз му се обадих преди това, разбираш? Ама не, аз заради това ти звънах, защото аз оставих всичко и тръгнах към завода. Не, аз го пратих при тебе, разбираш? Няма нищо, айде. Така и така, се разминали вече, ще разберете се за утре. Мене ми е друго, аз забравих да му кажа, ама да ти кажа на тебе, ако ще му звънне на него. Аз утре имам изпит от 1:30. Иначе сутринта ще го направите или други ден там. Разберете се двамата. Добре. Да не е късно, човек, много се притесни. Иначе утре сутринта, разберете се двамата, той знае. Трябва че да се дадат, да се напишат всичко и така. Добре, окей. Добре, миличка. Добре. Айде.